Така хора, get ready with me пак. Обаче този път ще разказвам някоя крипи история, обаче следно аз съм я преживяла, обаче не съм я преживяла. В смисъл, не е истинска. Така един път майка ми и баща ми отидоха в ресторант, в смисъл заедно само, през нощта и мен ме оставиха. Не се притесних, защото преди съм оставила сама. Така че нямаше нищо притеснително за сега. Тръгнаха с колата, нямаше нищо, аз гледах филм и нямаше нищо притеснително. След половин час се чу някакво тропане по стъклото. Аз не му обърнах внимание. Продължих да си гледам, обаче след около 5 минути пак се чу. Леко се зачудих какво може да е и станах, спрях си филма и погледнах към прозореца. Нямаше нищо и се очудих. Буквално тук беше телевизора, тук дивана и тук стъклото. В смисъл прозорците. Седнах си пак си го пуснах, не беше страшен филм. И след около 2 минути пак се чу това, обаче по-силно. И вече станах, отключих вратата и излезнах да видя дали има нещо. Нямаше нищо пак и се ядосах. Не, че нямало нищо и затова съм се ядосала, просто защото някой явно спре шега. Аз така си помислих. След около 2 минути пак се чу това още по-силно и станах и закрих завесите. След това се чу пак едно след друго. Обърнах се и видях през дупчетата как седи някакъв висок мъж с брада и скачулка и с черни дрехи. И се стреснах и се опитах да се обадя на майка ми и баща, обаче те не ми вдигаха. Спрях филма, загасих лампите и се качих на моята стая и се скрих под леглото. Продължаваше се чуеше едно след друго и така. Обаче по-силно и повече. Почнах да се стряскам и се обадих на полицията. Те дойдоха след около половин час. Аз излезнах навън, защото някой чукаше по вратата и се сетих, че това може са полицията. Казах им, че съм чувала някакви тропания по стъклото и те ми се разсмяха и изтръгнаха. След това продължи да се чува. Обадих се на полицията пак, те дойдоха след половин час. Слезнах долу и им казах, че наистина се чува нещо. Те обиколиха къщата и казаха, че наистина има нещо. Когато си говорихме с полицаите, се чу някакъв вик. Ако се разбереш какво се чува, ще видя чак 2.